председателят на Народното събрание Цвета Караянчева покани европейски наблюдатели на парламентарните избори у нас през март до година. Пратениците ще проследят всички етапи от протичането на вота. Официалните писма с покана Караянчева изпрати до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Председателят на парламента мотивира решението си с зачестилите спекулации относно честността на изборния процес у нас. Според Цвета Караянчева, един безпристрастен европейски мониторинг би бил допълнителна гаранция за българските граждани по отношение на честността на вота и признаването на резултатите от него.